Така го държи да ретрефери. На трето място с 11 наказателни точки с 27 кг 960 грама са Веселин Василев и Юли Цирка. На второ място, също с 11 наказателни точки, но с 34 кг 120 грама, 2 купи и 300 лева са Риконото и Валю Железара. На първо място с 10 наказателни точки с една добра игра на Марио Ненов са първи Марио Ненов и Стефан Жеков. Има и купа за индивидуално. Значи на първо място е Марио Ненов с 2 наказателни точки. Това беше класирането. Нека дам думата на собственика на водоема. Добър вечер на всички. Благодаря за поредния добър турнир, който направихте тук. Надявам се няма и да е последен. Сега почваме малко мероприятие, да дигнем местата за другата година и да подобрим малко два от секторите. Заповядайте. Ноември месец, ако е хубаво времето, ще позгастиме малко супата, направим още едно състезание на по-ниска вода. Успех на всички във всичко и ще се радвам да се виждаме по-често. Ай, но слушай това.